Здравейте, приятели на канал Царството на цветята и рубриката Моята работилничка. В епизода ще ви покажа как сами можете да изработите декоративно колело, което да използвате като кашпа, бомбониера или за друг вид аранжировки и декорации. Материалите, които са необходими, са една пластмасова кутийка, една малка чашка, дървени бъркалки, лепило, пръчица, сламка. Предварително съм изрязала от картон колелата. Те ще бъдат 3 броя и ще бъдат двойни. А това е специална хартия, която е ароматизирана. Тази е с аромат на лавандула. Първото, което ще направя, е да залепя по двойки колелата. След като колелата са подготвени, от двете им страни ще залепя от хартията с аромат на лавандула. След като съм облепила колелата, по същия начин с хартията ще облепя от всички страни малката чашка, която ще бъде отпред на колелото, и отзад кошчето, което е на пластмасова кутийка, която се води кутийка за сладка. Нанасям от всички страни лепило и залепвам хартията. Облепена от всякъде, а по ръбчетата ще залепя от канапената корда. Сламката ще я отрежа, вътре ще промуша пръчицата и към нея ще прикрепя двете колела. По този начин ще могат да се въртят. Ето така ще я скъся и ще монтирам колелата. Сламката ще залепя ето тук отгоре, от обратната страна на коша. След това от двете страни ще монтирам и колелата. Ето по този начин. След което пръчиците, които ще използвам за рамки, ще увия дървените пръчици бъркалки, ще я увия една по една с канапена корда. Започвам да монтирам пръчиците към предното колело. По същия начин и от другата страна. Другите две пръчици ще залепя по посока нагоре, за да прихвана към тях рамката. Свързвам предното колело към карусерията. По този начин залепвам. Тук отгоре монтирам рамката на колелото. А отпред ще залепя малкото кошче. Сувенирите, които изработваме, може да поръчате през нашия електронен магазин
www.pazarstil.com, както и да закупите на място в нашето магазинче в град София на Общински пазар Иван Вазов, павилион 14Б. Абонирайте се безплатно за нашия видеоканал Царството на цветята. Така ще можете да следите и да получавате известия за всички нови епизоди, които публикуваме. Предаването подготви Екатерина Велинова.